И здравейте хора, аз съм Павел и в днешното видео ще играем в FIFA. Съжалявам, че нямаше видео толкова много време, обаче просто съм още болен и нямаше как да има. Вече се чувствам по-добре и ще има ново видео днес. Излязоха два нови евента в FIFA-та. Grassroots, който не е толкова сериозен, и капитани ще го наричам. Вижте, аз тук поиграх доста и събрах около 450 шарда. Мисля да събирам такива шардове за тая карта на Quit и да продадем Best, защото вижте, той струва 500 няколко милиона, 570, и съжалявам ако ме чуете малко странно, ама все още съм болен. Ще продадем Best, там ще сложим Quite и дано да вдигнем оверал. Между другото отворих плеер пика за 10 000 точки и ми се падна Бастони. Махнахме Ван Дайк и сложихме Бастони. Не вдигнахме оверал. И така, днес ще поиграем мачове. Днескашното видео ще поиграем мачове и ако вземем нещо, някакви неща да отключим, ще е супер. Тук нямам точки, има уникални карти, ама аз нямам толкова точки. Да, 200 точки имам. Кой го очаква? Аз. Така. Division Rivals, аз съм, тъй казано, до никъде. Играх само един мач на Verse Attack и това беше. Днес ще играем повече Verse Attack и така, дано да ви харесват видеята. Стара се така, започваме. Между другото, много голяма част от хората, които ми гледат видеята, не се абонират. Какво чакате? Хайде де! Така, тук имаме ние по-голям шанс да спечелим. Да. И да видим. Неговия отбор е доста добър. Обаче нашия ма е по-добър. Не, нашия е по-слаб. Да. Така, започваме. Пас към Ернандес и да видим. Да, ясно. Аз тук се пробвам да вкарвам някакви просто извънземни голове. Такива примерно. Да. Или и такива. Меси между другото вкарва от всякъде. Ай, за малко. Ернандес от тука. Дай! Не стана. Бъркола. Не, много нависоко. Ернандес карва трети гол. Обаче Тосна изравнява много жестоко. Какво става тук? Защо? Какъв беше този пас? Защо само по земя подават, бе? Сега ще загуба. Бас. Добре, 5 на 5. Не! Стига е! Перси! Нищо лично към Перси, между другото. Първи
Мач загуб. Извинете. Продължаваме. Първи мач загуба. Това не ми харесва, хора. Ние искаме да стигаме някакви мър от класи, а пък Той темпо няма никога да стигнем. И пак не обвинявам геймплея. Просто играчите... Как да го кажа? Много са слаби. Шегувам се. Просто аз сигурно просто са лакомя. Да. Сигурно това е причината. Така... Баркола... Добре, гол. Много красив гол, между другото. Айде да. Така. Пишете в коментарите какви игри искате да играете. Нямам нито един коментар в буквалния смисъл на думата. Пишете в коментарите какви игри искате да играем. Защото освен Roblox. Моля ви, всичко освен Roblox. Сигурно ще направя някакъв друг канал, където да е гейминга. И то канал да остане само влоговете. Предупреждавам, в гейминг канала ще качвам по-често, защото просто повече време имам. Повече време имам, в което седя в нас и буквално нищо не правя. И що да снимам две видеа. Така 8 на 2 този път. Така, продължаваме. Взехме победата. Така, между другото, тук въобще някой вече купува ли спаса? Освен Ванко. Който трябва да качи някакво видео днеска, човек. В момента гледам някакви неща в YouTube. Нищо не качва. Сайде, Ванко, стягай се и почвай. Тук имаме такова, да видим. Gold Rush. Какво значи той? Добре. Добре. Фанахме. Това шардове ли са? Дано да са шардове. Не знам какво са, но... Да, синьо е. Дано да са шардове. Просто спамим, за да фанем шардовете. Така, фанахме ги добре. 10 секунди остават. Просто трябва да... Джемовете фащам. Добре, фанахме ги. 2, 1, бум. Не са шардове. Добре, поне 20 точки. Окей. Приемливо. Всъщност не е, ама както и да е. Това е друг въпрос. Ще изиграем няколко още мачове на хед to хед.
Айде, още 3 ще изиграем, так му да ни даде още един такъв токен и ще закриваме. Защото видеото стана много дълго по някаква причина. Как стават толкова дълги видеята за толкова малко време? Така, нашия отбор е по-добър, да видим неговия. О, пътник. Пътник. Освен ако не е хакер. Ма чакай, то на това ниво няма хакери. Да, тук се излъкомих. О, Меси! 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 Добре! Меси вкарва. Чудесен фрикик. Без към Баркола и Баркола прави глупост. И сега Баркола, добре. Ернандес, не, това е Баркола. Ернандес и Криспас Бест никога не пропусна и... Обаче това се оказа пас към Баркола и той вкарва. Ернандес никога не пропуска. Така е. Баркола дали ще стане нещо? Не. Бум, Меси. И Меси. Анкара Меси. Един от любимите ми голове на Меси е Анкара Меси. Между другото, пишете в коментарите Меси или Роналдо. Много ще ми е забавно да видя кой какво мисли. Опитвам се да чета всички коментари, дет ги няма. Апдейт ли? Какъв апдейт, бе, брат? Ко? Коста тук е. Добре. Окей. Някакви промени ли има? Никаква да е, брат. Така. Екстра тайма да има някакви промени. Не. Коста. Тук никой не знае. Хората, тези пакети не си струват, не си ги купувате. Моля ви се. Умолявам ви. Така. Сега. Да, взехме победа и вече сме Pro 4. Да, Pro 4. Играем още 2 мача и тъкмо. Така, срещу ПСЖ моят шанс е само зелен, неговия има и жълт. И жълто. Даже много жълто. Така, ето го моят отбор. Него, пътник. Прах се. Бум. Левия крак. Ернандес има слаб уикфут. Да. Без... Вие представяте ли си една задна да извърчи? Ернандес не изпуска. Баркола. Бум. Задно салто. Така, пишете не само Меси и Роналдо. Кой ви е любимия футболист като цяло? Неймар може да е... Меси!
Вай какъв гол с надка. Окей, може да е Неймар, Мбапе, Ибрахимович. Ибрахимович, между другото, беше вкарал един много иконик гол с Швеция. На едно световно ли беше, не помня. Една задна ножица, сега ще ви покажа откъде на терена. Буквално от... Чакайте. Ето буквално от... Ей, тук вкарва задна ножица направо, не мога да повярвам как влезе той. И като говорихме за ножици. Хернандес. Добре. Така. Вай каква странична ножица от Хернандес. Така, хора, продължаваме с последния мач за това видео. И отново се извинявам, че нямаше видео толкова дълго време, просто съм болен и сега ми се отвори възможност да снимам. Това видео обаче не знам дали ще може да се пусне, защото е доста дълго. Така. Продължаваме. Защо Баркола постоянно е с топката? Така. Ернандес. Пропусна. Бум. Ернандес. Матеус. Бум. Това беше тройна атака. Матеус. Не. Втори опит няма да има. Езе намери. Добре. Добре. И какво прави Езе? Намери Джордж Бест. Оттам. Не. Не. Бум Баркола. Воле. Едно от най-красивите деца съм вкарвал. Меси. Това ако беше влезнало 3-0. Меси. Кара Меси. Извинете. Така. 4-1 стана между другото. Бум. Баркола 5-1. Обърках се. Бест. 6-1, извинете. Така. Баркола. 7-2, извинявайте. Така. И това ще е последния мач за това видео. Ставаме Про 3 с една звезда. Много важно, с една звезда. Така. Отиваме само набързо да изиграем още един от тези... още едно от тези работи, дето ни дават някакви безплатни работи. Така. От тези работи, дето ни дават безплатни работи. Много добре, Павеле. Така. Не знам това какво означава. Така. Да видим. Хората пакват някакви... Хората им дават от тук някакви мъщерановци. Искам и аз. Аз съм малчен човек. Лиза... това означава лейзър фокус, да. Да, ясно. Разбрах. Така, просто спамим тук и каквото фаним. То камък не ни трябва. Камен. То камен не ни трябва. То камен ни трябва, за да си открием джемовете. Не. Явно и то камен не ни трябва. То камен не ни трябва. Добре, 48 джема, които ти ги дава. И това ще бъде за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се с камбанка и лайкнете видеото, за да достига до повече видеа. Айде, чао!